Коронавирусът подкопа устоите и свободите на Европейския съюз, като свободното движение на хора, стоки и капитали. В момента Шенген не съществува, защото държавите затвориха своите граници и на практика не е свободно движението на хора заради мерките, които произтичат от карантината. Единствено функционират така наречените зелени коридори, през които преминават тировете, за да могат да се осъществяват доставките в Европейския съюз. Така на практика в Европейския съюз остава свободно движението единствено на стоки и то с намален обем и много премеждия. А разговорите по дългосрочния бюджет на Европейския съюз временно се прекратиха. Сега по тези теми ще разговарям с Йохан Кючук, евродепутат от Нови Европа и вицепрезидент на АУДЕ. Здравейте, господин Кючук. Здравейте! Защо не виждаме обединена и единна Европа, която да действа като юмрук, а по-скоро като че ли всяка държава се спасява самостоятелно сама за себе си? Това е много дълъг дебат, който тече в европейските институции не от вчера или от днес. И винаги Европа е била разделена, когато говорим за икономически мерки на север и юг и когато говорим за политически мерки и действия на изток и запад. И проблемите на Европа основно се коренят в това, че няма обща визия на къде иска да отиде Съюза през следващите години и десетилетия. А е в едно разкрачено положение, колебаещо се между това да имат държавите по-големи национални компетенции и от другата страна, разбира се, по-голяма федерализация и обединение на усилията. За съжаление, в такъв тип кризи винаги забелязваме едно. Европейските граждани изискват повече Европа, но имайки предвид настоящата структура на Европейския съюз, това много трудно може да бъде постигнато. И тази криза, и предишните кризи не го показват. Необходими ли са промени в начина по който функционират институциите на Европейския съюз, за да може той по-едино и координирано да отговаря на подобен тип кризи? Обязателно да. Това е поне нашето мнение, защото така наречения intergovernmental подход, т.е. този начин на работа между институциите не дава своя резултат. Това се вижда от редицата кризи. Защото до голяма степен ролята на Европейския съюз в такъв тип кризи се изчерпва до едно да координира действията, а очакванията са много по-големи. Европейския съюз да действа. Или ако действа, винаги действа твърде късно и твърде по-малко. И това не може да продължи по такъв начин. Важното е да се вземат уроци. Но ако трябва да направя едно сравнение с предишната криза, да кажем икономическата, Европейския съюз действа много по-ефективно. Видя се, че бяха предприети редица мерки, но е време и за редица уроци, защото това, което не е научено от миналото, винаги се повтаря в следващите поколения. Ненаученият урок на Европейския съюз от тази криза, поне за мен е, че има стратегически ресурси, които трябва да останат в ръцете на европейците и стратегически производства, които трябва да бъдат задължително оставени в ръцете на европейците отново. Кой е най-важният урок, който трябва да научи Европа от кризата с коронавируса? Да реши първо къде иска да върви политически. Тук говоря, защото Европейския съюз няма особени компетенции в редица сфери на обществения живот. Да вземем тази, която най-много ни интересува към днешна дата, това е здравеопазването. Подходът на националните държави е един, но в същото време, както вече казах, европейските граждани искат силен резултат и най-вече убедителни отговори от европейските институции, но те не са в състояние да дадат такива. Второ място, една голяма част от производството е концентрирано в ръцете на държави, които са извън Европейския съюз. Се видя силната зависимост на Европейския съюз, стратегически ресурси и това трябва да бъде неизменна част от следващата стратегия. Да, Европейския съюз отдавна работи по стратегия за индустриализация, но тя трябва да бъде задължително актуализирана на база на съвременните реалности. И в тази връзка необходима ли е нова реиндустриализация на Европа и на Европейския съюз? И в тази частност Европа да си върне структури, определящи производства за континента, които са с национално значение, отново тук и кои са те според вас? Видя се, че има нужда от доставки, които идват от Китай. Видя се, че има нужда от силна фармацевтична дейност и от производство. Видя се, че има Европа нужда от манифактура, от ключови неща, които са важни за всяка една криза, особено за такава, каквато е в днешна, към днешна дата.
От тази гледна точка обязателно. Заедно с това обаче трябва да вървят и другите две големи тенденции, които са в световен план. Едната е дигитализацията. Ако Европа продължава да изостава дигитално, то нищо добро не е чака. И другата, разбира се, е трансформацията, за която се говори през последните няколко месеца, по-позната като зелената икономика. Коронавирусът поставя на изпитание няколко идеологии. Ние в момента засегнахме една от тях – глобализацията, а именно изнесеното производство в целия свят на държавите. А в тази връзка поставен ли е на изпитание и друга идеология – либерализмът? Вие сте представител на либералните среди и коронавирусът суспендира ли демокрацията? Аз далеч не съм съгласен, че глобализацията е проблем на днешното общество, световно общество, и далеч не съм съгласен, че проблемите в глобализацията е точно обратното. Аз си мисля, че всички имаме нужда от силен и то задължително глобален отговор на тези кризи. Нито една държава самостоятелно, особено в пандемична ситуация, се видя, че не може да се справи. Изисква се наука, изисква се подготовка, изисква се инвестиция в стратегически ресурси и това не е в компетенцията на нито една държава. На мен проблема ми е разкраченото положение на Европейския съюз по отношение на ключовите въпроси. Ако трябва да се върви в посока на по-задълбочена интеграция, то тази стъпка трябва да бъде предприята част по-скоро. Защото всяка една криза, предишната финансова, миграционна и настоящата пандемична криза ни показва точно това. Ако ще се върви в посока на отхлабване на федералния елемент на Европейския съюз и в същото време очакваме повече от европейските институции, определено това няма да се случи. А доколкото до либерализма и до заплахата, която е върху либералните политически сили, вижте, ние направихме всичко възможно в Европейския парламент да има силен политически отговор. Благодарение точно на това през следващата седмица ще бъде гласувана политическа позиция под формата на резолюция в Европейския парламент, предхождаща от нарочен дебат по темата. Така че аз искам да направя още едно важно разграничение. Това, че се намираме в ситуация на пандемичност, в ситуация на тежка социална и икономическа криза, не означава, че мерките, които са предприети, трябва да бъдат върху за сметка на основните човешки права и свободи. И в този смисъл нашата политическа група е била достатъчно гласна, когато говорим и за случаите в Унгария, за случаите в Полша. Това е важен въпрос, защото права трудно се извоюват, но много лесно се отнемат. И като споменахте, Унгария в момента правителството там е въвело едно извънредно положение без краен срок. Тоест, то може да продължи и след като премине кризата с коронавируса. И в момента всеки един, който не е съгласен с действията на управляващите, може да понесе затвор. Така и за нас ситуацията изглежда доста притеснителна, и когато говорим за права и свободи и за мерки, ние не правим екзистенциалния избор между това да имаме повече права и това да имаме по-голяма сигурност. Определено, ако жертваме едното, ще бъде за сметка на другото. За нас такъв избор не стои. Разбира се, сложността на ситуацията изисква да се вземат конкретни мерки, и сме съгласни с това да бъдат предприети дадените мерки в рамките на определени правомощия с ясен резултат и отчетност, разбира се. Какво предстои пред Европа и пред България след кризата с коронавируса? Ние имаме традиция като земеделска страна и в тази връзка възможно ли е сега България да постави на дневен ред пред Европейския съюз една промяна в присъединителния договор, с който страната ни беше приета в частта земеделие, и от държава потребител да се превърнем в държава производител и да получаваме по-достойни субсидии за нашите земеделци в следващия дългосрочен бюджет на Европейския съюз? Струва ми се, че няма много ясен и лесен отговор най-вече на вашия въпрос, защото нещата са доста по-комплексни. Не се стига до там само България да премине от държава, която потребява, да бъде държава износител. Това до голяма степен и не зависи от Европейския съюз, зависи до голяма степен от това какви реформи провеждаме ние в нашата страна и как искаме да изглежда нашето производство. От тази гледна точка ние задължително и в следващата многогодишна финансова рамка трябва да настояваме
общата селскостопанска политика да бъде един от нашите приоритети. Но не по този начин, по който беше през изминалия финансов период, защото просто няма да се повтори. Има нужда доста по-обновен и адекватен подход. Заедно с това и политиката по развитие, кохезионната политика също трябва да бъде един от вашите водещи приоритети, но заедно с това на мен ми се иска да чуваме все повече и за новите политики, които ще водят Европейския съюз. Както вече говорихме за новата индустриална политика, дигитализацията. И безспорно хората искат да живеят в един свят, който е по-чист и по-устойчив, а това налага и нови и по-модерни политики. Добре, много ви благодаря за този разговор. Разговаряхме с Илхан Кючук, вице-президента на АЛДЕ и евродепутат от Обнови Европа. Благодаря ви, че бяхте с предаването Европейски хроники. От мен Деница Гацинска, усмихнат и спокоен ден. И вижте за финал едно видеоупреждение на председателя на Европейския парламент Довид Сасоли към европейските граждани.